Добър вечер! Гледате новините на канал 3 във вторник, 26 май. Аз съм Яна Мойсеева. Започваме с най-важното деня накратко. Театрите, читалищата и танцовите школи отварят врати. Вие сами знаете, Ромео и Джулиета не могат да играят с маски. Едва 14% от децата, посещаващи градина в София, са отишли в първия ден от отварянето им. Полицията арестува дилър с 40 кг кокаин в София. Нощните клубове, дискотеките и баровете ще отворят врати от 15 юни. По неофициална информация, това ще бъде поредната стъпка на правителството към разхлабването на мерките срещу разпространението на коронавируса у нас. В същото време здравният министър разреши театрите, читалищата и танцовите зали да започнат работа. С още информация по темата включваме Никол Кючукова. Добър вечер! Добър вечер! Нощните клубове, баровете и дискотеките ще останат затворени за най-дълго време. Но се очаква в средата на следващия месец да им бъде разрешено да отворят врати. Преди седмица премиерът Бойко Борисов обяви, че на 1 юни ще бъдат отворени закритите части на ресторантите, кафенетата и сладкарниците. А още от днес могат да започнат репетициите в танцовите школи. Стана ясно след среща на представители на бранша с министърът на здравеопазването Кирил Ананиев и министърът на културата Боил Банов. Театрите, читалищата и оперите също могат да приемат зрители при ограничен капацитет на залите. Повече по тема вижте в репортажа на Моника Тоневска. Врати отварят всички зали, физкултурни салони, частни и държавни занимални, читалища и детски школи. Това стана след протест на 24 май и среща днес на здравния и културния министър с представители на артистите, танцовите и музикалните школи. Ние на този протест не искахме оставки, не искахме да освиркваме, а искахме просто да разберат, че ние сме хора, които държим много на професията си и искаме да работим. Договорихме да работим в помещенията си, в зали, си в обектите си, с един човек на 4 квадратни метра, но до 20 души в едно помещение. В понеделник представителите на танцовите съюзи у нас отново ще се срещнат с министъра на културата Боил Банов. Тогава ще се обсъдят финансовите мерки за евентуални компенсации на школите. Много колеги дължат найми, много колеги се наложи да освободят зали, организации фалираха, затвориха и прекъснаха своята дейност. Колко имате ли такава информация? Около 40 поне имаме такива данни за 40 организации. Такава мярка бихме искали да бъдем подпомогнати на ниво държавни или общински центрове, зали за безвъзмездно отдаване. Театрите също могат да посрещат зрители вече и на закрито. Всички открити пространства, капацитета на публика да бъде до 50%, а в закритите пространства, отваряйки се сцените, които ще се отворят сега, закритите сцени, да бъде до 30% капацитет на публиката. И това е отново временна мярка. Ръководството на всеки театър ще вземе решение от кога и как ще започне работа. Актьорите имат право да избират дали искат да работят. Тези, които откажат, няма да бъдат санкционирани, а останалите ще попълнят декларации, че са съгласни с условията на работа. Това е поредната крачка към нормализиране на културния живот в страната, след като на 11 май беше разрешено да се посещават кина, музеи, галерии и библиотеки на закрито, както и на културните събития, провеждащи се на сцени на открито. От миналата седмица също така са разрешени и всички спортни занимания на открито и закрито, отново при спазване на редица предпазни мерки. Все още не са позволени фестивали и състезания по танци. Остава и забраната за провеждане на концерти. Колеги към вас. Информация на Никол Кючукова. Благодарим ти. Детските градини и яслите в цялата страна отвориха врати след повече от 2 месеца ограничения. Децата могат да се върнат в групите без медицински прегледи или изследвания, за да се избегнат опашки пред кабинетите. В София едва 14% от родителите пуснаха децата си на градина или ясла, като при строги хигиенни мерки вече работят 197 детски заведения. Повече ще научим сега от Ива Милорадова.
Близо 200 детски градини в столицата днес отвориха врати, за да посрещат отново децата, които, знаете, заради коронавируса и пандемията дълго време нямаха достъп до детските заведения. Същото важи и за десетки ясли в столицата. С разрешение на Здравното министерство, поетапно това може да се случва и в цялата страна. Тук в 26-та детска градина в София около 30% от децата бяха доведени днес от техните родители, за да могат отново да се видят със своите връстници. Спазват се, разбира се, сериозни санитарни изисквания. Вътре, виждате, продължават да се носят ръкавици и маски. Дезинфекцират се децата на влизане, измерва се температурата им. И това ще продължи, за да се запази сигурността на здравето на децата и в следващите седмици. Както вече подчертах, различни съмненията на родителите дали децата ще се връщат в детските градини и ясли или не, но същевременно всички са обединени около това, че децата много се радват, че отново ще могат да се събират със своите връстници. Повече за условията, при които заработиха детските градини след края на извънредното положение и утихване на ситуацията с пандемията, вижте сега. Очакванията, че само една трета от децата ще се върнат в детските заведения в София, се оправдаха в 26-та детска градина. Пранко беше сред първите дошли и сред най-щастливите да види отново любимите си госпожи. Бранич, другата ръчичка. Липсваше ли ти детската градина? Много. Сега бързаш, предполагам, да влезеш вътре? Еми да. И да се видиш с децата? Да. Съгласно изискванията, родителите влизаха и излизаха от различни входове в детската градина и изчакваха отвън. Повечето не бяха притеснени, а доволни, че децата вече са в градините. Тя с нощи не можа да заспи от вълнение и чакаше с нетърпение отново да се събере със своите другарчета. Спазват се всички хигиенни изисквания и съм напълно спокоен за моето дете. Нямам никакви притеснения относно това как е уредена хигиената, дистанцията. Разговорите за детската градина, за игрите с приятелите определено не спряха. Персонал в детските градини яслите задължително работи с защитни средства, а при първото влизане трябва да се измери температурата на малчуганите. Задължителна е дезинфекцията на детските площадки и почистването на помещенията по 4 пъти на ден. Хайде сега, започваме така хубаво, хубаво, хубаво от всички страни. Бържам, бържам. Така пръщчетата. Така, я сега отвори една голяма уста да видим. Гърлото, браво, нослето, очичките. И сега ще измерим температурата. Както виждате, на таблата навсякъде има указание как дечицата да си мият ръчичките. Децата не трябва да бъдат повече 18 в група. Също така е направен тест на целия персонал срещу COVID-19. Всички сме с отрицателни проби. Детските заведения допускат всички малчугани, които са здрави и се чувстват добре. Задължително осигуряването на дистанция между различните групи и между персонала. А при ясно и сухо време е препоръчително децата да прекарват повече време навън. Една от особеностите на условията, при които децата се връщат в детските градини, поне нещо, което е по-любопитно за по-малките, е, че те няма да използват плюшени играчки, единствено пластмасови и други материали, които подлежат на дезинфекция и измиване. Иначе друго любопитно е, че към момента за безопасността на всички, за да се спазва и дистанцията, включително и родителите са, така да се каже, изолирани. Те изчакват 5 детските заведения, ако има струпване на определено разстояние, за да не се събират също с другите родители, с децата, с възпитателите. Толкова по темата. Ива Милорадова, благодарим ти. От днес зелена светлина за децата и юношите до 18 години да спортуват на открито и на закрито. С заповед на здравния министър Кирил Ананиев се разрешават индивидуалните и колективните спортни занимания. Те обаче не трябва да имат състезателен характер и е задължително да се провеждат без публика. Това е поредната стъпка, с която се отпускат ограничителните мерки в условията на извънредна обстановка. Все още остават забраните за използване на детските площадки в парковете и градинките, както и такива на закрито. Продължава положителната тенденция броят на излекуваните от коронавирус у нас да е по-голям от новозаболелите. 10 са новите случаи на заразени с COVID-19 през последното денонощие. 130 са починалите българи, излекуваните са 880. Общо положителните проби до момента в страната са 2443. В болница са приети 4 от общо 10 новозаразени. Положителна проба са дали и 2 деца. За последното денонощие няма починали. Няма и заразени сред медиците на първа линия. Най-младият установен е на 2 месеца, а най-възрастният сред положителните е на 95 години. Излекуваните са
880 като обща бройка или новите за 25 май са 18, продължава тенденцията броят на излекуваните да надвишава този на ново доказаните случаи. Активните области в страната са 4, но дори и там картината продължава да се подобрява. Оперативният щаб определи COVID-кризата като огромно изпитание и безпрецедентен стрес-тест за здравната система. Устояли на предизвикателствата, анализите те първо ще отговорят. В такива условия на екстремно натоварване се подчертават както слабости, така и силни страни на болничната система от всяка една гледна точка. И като сгради, и като оборудване, и като кадри, и като квалификация. От оперативния щаб отбелязват, че навременната реакция на правителството в началото на пандемията е превърнала страната ни в едно от най-безопасните места на Стария континент, а българското Черноморие в апетитна хапка за чуждестранния турист. България и нашето Черноморие ще са едно от най-безопасните места в Европа. Ние ще се възползваме от това, но нека никога не забравяме, че мерките, които са до момента спазвани, трябва да продължим да спазваме и то не под натиска и не под контрола на някого, а като осъзнат начин на живот. В световен мащаб заболеваемостта остава висока в Бразилия, Русия и Швеция. За разлика от тези страни, ситуацията на Балканите е спокойна, а броят на новозаразените продължава да намалява и сред съседните държави. В новините във вторник остава да видите. Сигнал за разорани дюни предизвика проверка на плаж в Ахтопол. Автобусите до Витоша тръгват отново от 1 юни. Резултатът от проверката на ДАНС на първите 14 приватизационни сделки ще бъде предаден в прокуратурата в петък. След това прокурорите им ще направят правен анализ и може да се очакват наказателни действия по тях. Тази проверка беше възложена от главния прокурор, но заради епидемията от COVID-19 действията бяха забавени. Първите 14 сделки са подредени в изходящ ред, като се започва с продажбата на най-голям актив, а именно металургичния комбинат Кремиковци. Столичната полиция залови близо 40 кг чист кокаин. Униформените се натъкват на наркотика в лек автомобил в столичния квартал Студентски град. Срещу 31-годишния шофьор е образувано досъдебно производство за държане на наркотични вещества с цел разпространение в особено големи размери. Мъжът е зад решетките за 72 часа. Прокуратурата настоява за постоянното му задържане. Всичко по темата от Анна Ангелова. Добър вечер, Яна. Действието се развива сякаш по сценарий на криминален филм. Униформени спират за рутинна проверка лъскаво возило пред общежитие в столичния Студентски град. 31-годишният шофьор има съмнително поведение, а малко по-късно признава, че в автомобила си разполага с незаконни вещества. Освен значителното количество наркотици, той носи в себе си сумата от 10 000 лева. Иначе неосъжданият мъж без криминални прояви всъщност мълчи пред разследващите. А пък те са по петите на други замесени в пренасенето на значителното количество кокаин. Подробностите следват. Наркотиците са намерени на 24 май при рутинна проверка на лека кола. Както всеки ден проверяват автомобили, лица и след това вече забелязват, че му е по-съмнително поведение. Това, което ги е усъмнило, първо изключително неадекватното поведение на водача при зададения въпрос за проверка на документите. Водача на автомобила е изпуснал документите. Втория признак, по който е усъмнил колегите за това, че в него имало доста голяма сума пари. Около 10 000 лева. Една трета от намерения кокаин е със 75% чистота, което е прецедент в работата на столичната дирекция на МВР. Експертна оценка дава яснота и за пазарната цена на наркотичното вещество. Приблизително стига 10 милиона лева. По цени на едро от този вид наркотично вещество се търгува за около 35 000 евро. Профилът на 31-годишния водач е непознат на разследващите. Не е осъждан, няма криминални регистрации, няма данни за него в нашите информационни фондове, не дава абсолютно никакви обяснения. Има пътувания в страни от Западна Европа, включително и в Турция. Внесено е вече искане в Софийски градски съд за налагане на най-тежката мярка за неотклонение по отношение на задържане под стража. Независимо от това, че не е осъждан,
Деянието е с изключително висока обществена опасност. Прокуратурата издирва кои са останалите участници в престъпната схема. Под въпрос остава откъде са внесени саковете с кокаин и за кого са били предназначени. Акцията е част от работата на столичната дирекция на МВР за преустановяване на битовата престъпност. Работата на униформените по случая продължава. Униформените са по петите на наркоразпространители не само в София, но и във Варна. При спецакция са задържани 24-годишен мъж и 22-годишна жена, а в тях са открити 2 кг метамфетамин и около килограм марихуана. Разследването по случая продължава. Колеги към студиото. Информация на Анна Ангелова, благодарим ти. Софийският районен съд отново отваря врати след повече от 2 месеца дейност в условията на извънредно положение. Правилата за работа на магистратите бяха определени от Висшия съдебен съвет. Част от заседанията по мерки за неотклонения и дела по закона за здравето ще продължат да се провеждат онлайн. А в случаите, когато магистратите влизат в съдебните зали, страните по делото ще са отделени един от друг чрез плексигласови прегради. Близо 900 служители и хиляди посетители дневно ще трябва да спазват стриктно редица противоепидемични мерки, ако искат да бъдат допуснати до Софийския районен съд. Влизането се извършва на обособени потоци, движението по коридорите и стълбищата еднопосочно, а ползването на пейките е ограничено. Носенето на ръкавици не е задължително. Никой обаче не се допуска без предпазни шлемове или маски. Единственото изключение е в съдебно заседание по разпореждане на съдята, който разглежда делото, да се свали тази маска. Хората, които са за съдебни заседания, се допускат не по-рано от 20 минути преди съдебното заседание. В другата ни сграда, която е на наказателно отделение на булевард Скобелев, липсват отваряеми прозорци. Там климатичната система ще работи по такъв начин, че да не смесва потоците на чист и на замърсен въздух. Социална дистанция ще се спазва и в съдебната зала, а в нея ще се допуска минимален брой хора, само страните по делото и съдебният състав. След края на извънредното положение, плексигласови прегради отделят съдията от защитата и обвинението, а техните банки са на 2 метра разстояние и оборудвани с дезинфектант. В двумесечния период на извънредно положение, Софийският районен съд заседава изцяло онлайн, по скайп, не само по наказателни, но и по граждански дела. Основно до момента са провеждани такива заседания във връзка с разглеждане на мерки за неотклонение и производство по закона за здравето. Първоначално имаше по-скоро технически затруднения. Много бързо успяхме да постигнем така необходимата комуникация, която е възможно. Смятам, че трябва дори да увеличаваме броя на делата, които се гледат онлайн. Тъй като от една страна адекватно му обстановката с цел безопасност, от друга страна това е бъдещето. Спестява и време и средства на всички. От Софийския районен съд апелираха гражданите да използват сайта на институцията за информация и справки. Подаването на документи онлайн е възможно чрез електронен подпис. Както преди, така и след извънредното положение, най-голяма опашка се образува за издаване на свидетелство за съдимост. Средно през последната година сме издавали по около 500 такива на ден. Така че много хора посещават сградата. Могат да бъдат издавани електронни свидетелства за съдимост. Това става чрез сайта на Министерството на правосъдието. Заседанията по обществено значими дела ще се излъчват и онлайн. А за да стане възможно все по-широкото използване на интернет връзка за провеждане на съдебни заседания, са необходими промени в Гражданско-процесуалния кодекс. Тежка катастрофа стана тази сутрин във Варна. Лек автомобил е блъснал жена и 6-годишно дете, след което е избягал. Майката и детето са откарани в болница, контактни са във видимо добро състояние, но с контузии. От МВР призовават свидетелите на происшествието да се обадят на телефон 112. Голям пожар горя в жилищен блок в Бургас. Инцидентът е станал в ЖК Славейков. За щастие няма пострадали хора. Огънят е тръгнал от междуетажно помещение, в което имало мебели и вещи на съседите. След подаден сигнал на място пристигат екипи на полицията и на пожарната. След 30-минутна битка с огнената стихия, пожарът е потушен. Наложило се да бъдат счупени всички прозорци между етажите, за да не бъдат обгазени хората от дима. С някакви шумове предположих, че кумчите правят ремонт или нещо от сорта. И по-късно усетих дима. Тогава вече разбрах, че гори нещо. И като видях през шпионката пожарникарите, че бяха тук и беше задимено, ми стана ясно. Не, при нас влезло е малко вода тук в това, като са чистили, като са гасили огъня, ама иначе нямам някакви проблеми. Сигнал за разорани пясъчни дюни на плажа в Ахтопол предизвика проверка на регионалната екоинспекция.
Ивицата е част от Натура 2000 и попада в две защитени зони. Очаква се становище от инспекцията в Бургас, след което ще се преценява дали концесионерът ще бъде санкциониран. Повече от половината концесионна площ, което е близо 60 декара, са естествени пясъчни дюни. Следите от багери и разораните дюни се виждат и днес, а управителят на фирмата концесионер сам призна, че е минал с тежката техника. Наел багер, за да постави дървени скари по дюната за по-лесен достъп на хора до крайбрежието. Целта е да направим пешеходен достъп за хора в неравностойно положение и за инвалиди, за майки с колички, за да могат да стигат по-лесно до плажа. Според стопанина на плажа багерът не бил в нарушение, защото не било ясно дали това са дюни. Не бил наясно може ли да мине с тежката техника по пясъка или не може. Еми, не знам дали може. Ако са дюни, би трябвало да не може, но трябва да се замери, за да се каже дали са дюни. Екоинспектори днес замериха със специален GPS разрушения участък, за да може размерите да бъдат съпоставени със специализирана карта на дюните. Екоинспекторът на място също не уточни дали разораният пясък е част от дюни. И да се съпоставят с специализираните карти на дюните, които са приети, и в последствие ще се прецени какво може да се предприеме към извършителя. Не мога да кажа дали са дюни или не на пръв поглед. Въпреки че ясно се виждат пясъчните естествени образования, и кметът на Ахтопол не беше сигурен в отговора си дали това са дюни. Може би частично е отнета някаква част с цел, нали, за бъдеща пътека, доколкото разбираме. Но това ще го кажат специалист. Ако проверката установи, че дейностите със строителна техника са били извършени в рамките на самия плаж или върху дюни, то концесионерът ще бъде глобен. Морето край Созопол изхвърли два мъртви делфина. Сигналът е подаден от летовници, които случайно забелязали бозайниците в най-южната част на плаж Алепо. Двата делфина са от вида Муткура, единият от тях, по становище на експерти, е бил бременна женска. Тепърва МВР ще установява дали е упражнено умишлено насилие над животните, а ветеринарен лекар ще изследва каква е причината за смъртта. Свидетели алармират, че това не е първият подобен случай, а по данни на еколозите само за тази година са подадени 30 сигнала за мъртви или ранени морски бозайници. Според тях най-сериозно въздействие върху делфините в Черно море оказва риболовът на калкана с дънни мрежи. Тъй като тези трупове, по вида в който ги видяхме, са в доста напреднал стадий, няма да може да се вземе проба от тях и да се установи. Автобусите до Витоша тръгват отново на 1 юни. Това обяви столичният кмет Йорданка Фандъкова в профила си в социалната мрежа. Общинските съветници трябва да решат дали интервалите на движение на линиите с номера 63 и 66 да бъдат намалени. Допълнителни рейсове в обедните часове през съделничните дни ще бъдат пуснати до Златните мостове. За първа година транспортът до Морените ще се движи в три курса и в работни дни и ще бъде с намален интервал на движение през почивните дни. За тази цел ще бъдат пренасочени двата автобуса от линия 166 към линиите 63 и 66. Те ще работят с новото разписание от 1 юни до 31 октомври, като линия 66 ще се движи и в работните дни от 1 юни до 15 септември. Нов участък от 650 метра свързва столичния булевард Петър Дертлиев в район Люлин с околовръстния път на София. Движението по отсечката ще бъде пуснато до края на деня. Повдигнати пешеходни пътеки от двете страни на Острия завой и Ново кръгово кръстовище ще гарантират за намаляване на скоростта до 20 км в час при влизане в жилищния квартал. За безопасното преминаване през участъка са поставени мантинели и ново осветление. Българският лекарски съюз стартира национално социологическо проучване сред лекарите, което е първо по рода си от десетилетия. Проучването е анонимно и включва 21 въпроса. То ще бъде направено чрез телефонна анкета сред 1000 лекари от цялата страна и от всички звена на здравната система. Целта е да се даде обратна връзка за здравните проблеми сред лекарското съсловие, за обезпечеността с лични предпазни средства на медиците и трудностите, които епидемията от COVID-19 предизвика. Лекарите ще бъдат питани и дали са ставали жертва на агресия по време на работа.
Световната здравна организация спира временно тестовете на хидроксихлорохин като лек за COVID-19. Това съобщи на брифинг генералният директор на организацията Тедрос Гебрейесус. Причина за решението е последно проучване, според което препаратът може да причини проблеми с сърцето и да увеличи риска от смъртност. Решението за преустановяване на клиничните тестове е взето като предпазна мярка, докато бъдат проучени данните за безопасност при използването на медикамента върху пациенти с COVID-19. До сега Световната здравна организация препоръчваше да не се използва хидроксихлорохин за лечение на новия щам, а също и превантивно. Сега обаче организацията е още по-притеснена, след като в петък медицинското издание Lancet публикува изследване, в което се казва, че препаратът е неефикасен при COVID и дори вреден. Въвеждаме временна пауза на употребата на хидроксихлорохин, докато контролният съвет не прегледа всички данни за безопасност. Останалите тествания продължават. Тази забрана се отнася единствено за използването на хидроксихлорохин и хлорохин срещу COVID-19. Гебрейесус подчерта, че лекарството продължава да се счита за безопасно за пациенти с автоимунни заболявания и малария. Хидроксихлорохинът беше сочен от американския президент Доналд Тръмп като възможен лек срещу коронавирус. Лидерът дори призна, че го приема превантивно, въпреки официалната забрана за това в Съединените щати. А случаите на заразата по света вече са над 5 милиона и 300 хиляди. Световната здравна организация отново предупреди от вероятността за втора вълна на заболеваемост, ако правителствата разхлабват твърде много противоепидемичните мерки. Първа оставка в правителството на Борис Джонсън. Дъглас Рос, министър за Шотландия, се оттегли от поста в знак на протест след скандал с топ помощник на премиера. Преди ден британската преса разкри, че висшият съветник на Джонсън Доминик Къмингс е пътувал из страната със съпругата си, която е имала симптоми на коронавирус, при това са посетили роднини. Така дясната ръка на министър-председателят е нарушил наложената национална карантина, а освен това е изложил на риск здравето на близките си. Премиерът се опита да защити помощника си, но редица британски депутати го призоваха или да го уволни, или Къмингс да се оттегли сам. Той обаче отказа да подаде оставка и заяви, че нито съжалява, нито ще се извини за действията си. Пикът на коронавирус в Русия е преминат, съобщи държавният глава Владимир Путин, позовавайки се на мнението на експерти. Страната е третата в света по брой заразени, но продължава да отчита ниска смъртност. А Черна гора потвърди, че е първата в Европа преборила епидемията. На фона на това още европейски държави обявиха планове за допълнително разхлабване на мерките срещу COVID-19. От 15 юни Германия ще отвори границите си за държавите членки на Европейския съюз и за още 5 страни. Властите в Копенхаген разрешиха на двойки живеещи и в съседни на Дания държави отново да пътуват и да бъдат заедно. Испанското правителство пък призова държавите от Европейския съюз да установят общи правила за отваряне на границите след края на пандемията. От утре в страната е в сила 10-дневен траур за жертвите на коронавируса. От днес в Съединените щати пък влезе в сила забраната за влизане на чужденци, пребивавали в Бразилия през последните 14 дни. Бразилия е втората в света по брой заболели след Съединените щати. Очаква се в следващ епицентър на заразата в Южна Америка да се превърне Чили. Отново у нас в Казанлък започнаха събитията, посветени на празника на розата. На централния площад Севтополис беше открита изложба под името «Нашия Казанлък». В изложбата върху 15 платна са показани фотоси, запечатали живота в Казанлък през 19 и 20 век. Фотографии, пощенски картички, оригинали и сканирани, негативи и стъклени плаки. Кадрите са копия на автентични снимки и архиви, предоставени на Музея на фотографията от културни институти в Казанлък, а също и от частни колекции на казанлъчани. Също ни подбрахме 120 кадър, от които 109 могат да бъдат увеличени и показани в това качество, защото не всички снимки, които притежаваме, но пък са уникални, става за увеличение. За албума стават. Директорът на музея Стефан Папукчиев поясни, че изложбата предшества издаването на специален албум с стари фотоси от Казанлък. За тук, за кръчмите, които са били интересни, че е тук по дъгата са били кебапчийници. И тогава обаче кебапчийница се предлага само кебапчета и кисело мляко. Бира в локалите. Там посреща бил червен рак, в Балкан и така нататък. Тук някъде по средата е бил гробът на обесените хаджи Димитрови четници. То се вижда нам. Вижда се царската чешма,
Вижда се тук тази улица Скобелевска, която тук са вървяли няколко по площада и по улицата Вади. Те за това се е казали Жабова сокак, защото има и жаби. Улица Паиси, сега която отива към съда, се нарича Търговската улица. Улица Искра. Имаме снимки запазни, които можем да възстановим целите улици. Скобелевска и Искра цялата. И даже за радост има още няколко запазени сгради. Ако погледнете една от последните сгради, горе пише 1898 година. Никой не поглежда какви орнаменти, какви красоти са имало и сега вече с стиропора всичкото изчезва. В изложбата са експонирани и фотографии, запечатали сгради и места, които в днешен Казанлък липсват. Сред тях е и емблематичната Сулак джамия, единствената с минаре отляво и единствената сграда в града, строена от майстор Кольо Фичето. Това беше по-важното от днес. Сега Цвети Гагарова ще ви представи спортните новини от мен. Приятна вечер, дами и господа!